Сега, Питаченко, какво ще кажеш? Пускам ли в това? Да пускам ли още една песен да сходя? За ваше огромно съжаление, даже риторските не могат да стават толкова бързо. Извинявам се. Айде, дай му! Lay down on the floor, lay down on the floor, lay down on the floor. Вие добре ли се изкарвате, защото на мен ми е много хубаво, закривам се. Надявам се да си личи. Много сте хубави, сте яки и ми давате любов, аз съм много благодарен за това. Благодаря, че се радвате на Бат Наско. Да? Как съм секси? Мяу! Бургас, после ще си говорим по тая тема. Там държат един надпис "Наско ми е живота". Знаеш ко? И ти си ми живота, и вие сте ми живота. И това не го казвам дежурно и на Изус, защото моят живот инак е малко празничък. Аз нямам жена, нямам деца, вече приятели почти нямам. Моето щастие в моя живот сте вие, така че вие сте ми живота. Благодаря ви за отношението. Нали знаеш? Ще ме търпите още малко. Пусни едно към едно, пусни. Ай сега всички. Всички горе. Преструвайте се, че е весело. Всички знания. Всичко ти. В Инстаграм си. Малко сякаш ви доскочак. Още малко. Още малко ми ще ме изтърпите. Вайнши. Мяу. Благодаря ви много. Надявам се
Трябваше, братле, трябваше да пусна просто 2-3 чалги. Сентропе, това. Ах, ви, чалгарче, добре си! Омъжи се за мен. Готово, правилно. Сега, със следващата песен, момент само, това не е продуктово позициониране. Така, със следващата песен искам да ви поздравя, да ви благодаря и да ви кажа, че ви обичам. Също така, на следващата песен имам една традиция, която между другото мисля, че тръгна точно тук от Бургас, да палим телефоните. Запалете по един телефон, на който ме е удобно, не е задължително, аз няма да се разсърдя иначе. И така, някои от вас може би се досещат коя е. Какво става, братле? Малкият Слави Трифолов. И така, това не съм аз този път. Бургас, ще пеете ли с мен? Строително. Това не съм аз. Не ви представям. Кой? Някой сте за съпруг, ма това не съм. Какво? И не го правя на пук, просто това не съм. Давай, я кажи ми. Само сме по-полезен, трябва да е ясно. Аз бях съвещен. Толкова мазелив, Не, изправя, толкова мълчалив. не. Изправя, толкова красив. Може. Ма не аз гледам докато съм жив. Бих събрал на звезда, ама съм ама кипли на душа, басите ми неща. Слушам High School Musical. Не си чела Хари Потър. You know I got it, you by my side. You gotta stay too, that's alright. Still Само ладен момче, избравшъм. Ама няма ум, ми е хубаво. Ако няма чалга, даже няма. Аре, брат, ще е много яко е. They want me to change, but nah, that's how I feel. And it's staying the same, and yo, you better chill. And you know who Аз съм ви много благодарен. Благодаря ви, че накарахте малкия Наско да се почувства специален тая вечер. Много съм щастлив сега в този конкретен момент. И сега бих искам пак да извикам господин Борко. Борко първи! Ела при мен! Дай да те цункам. Пак съм аз. Така, искам само преди да изпея следващата песен, че трябва много набързо да представя, това е Светозара и тя ще прави превод, как се казва това нещо? Жестов език, понеже имаме гости на концерта днес, които се не чуват. Да, точно така, тя вече започна. Следващата песен цялата е научила на жестов език. Да, айде. Малки мъжите бръмчи, от качалки, а мъжите закачим. Ако сте шаги, няма да съжалим. Малки мъжите
Още от малки знаем да ги въртим. Задръжи парите, не на тях не държим. Аз съм ключ на жените и ми тях ще виним. Както знаеш, тук е моя минимум. Нашето е баба, вашето е минимум. Българи вау, ама хода ни делирум. Ако има скандал, ми тига, това ще е готова. Има ли играчи в тази зона? Има ли само на харчи и долара? Оставяме за богаташи в квартала, а принцесата за парти с квартала. Всеки винаги ще търси това, което няма. Аз те фригира с пенце и без материала. И пара лия, вика цяла. Бедно, ти! Айде! 2, 3, дайте гърмим! Той се ми брайде, не стане мъчи! Сос се въртих, мале май! Се направи пари, знаеш! Сам тайната, пробва за майната, си е брал лайката. Аз пак тигам градоса на най-на. Ти си маняк, Виж какъв съм я. Виж какъв съм. Виж какъв съм бат. Виж какъв съм. знаеш! Силовец съм тя! Да попълна шиваня. Силовец съм, филма съм. Маза Фирко Дукарно. За Фирко! За Наско! За Галена и Преслава, покажете на грозичите. Той е! Неща наркотици, аз тук съм само кичици. Попие на сърцето, нека да всички силно! Раз, 2, 3, дай да гърмим! Той се ми пречи да сяде мъчи! Собствено тих, мале май, имам тих се да правим пари. Знам тайната, колко за майната си е брало лайката. Аз пак тигам градоса на най-на. Ти си маняк, се градоса на майката. Винаги ще помня, кой ми помогна, брат, за закона. Сам ще си простя, а парите нека бъдат, як изпратиме с тях. Няма закриене, тук се
са возя в буса, с соса, който имаме далече чуса. Паса, паса, клати, паса, друса. Мъжката подкръсна мама си, китите, гледай си пътя. Защото такива като тебе изкачат, такива като тебе сваляме. Псевдо играчи, влюбирани, ела. Паресно съм бил заслужаване. Просто знаеш как е нам за уния времена. Който знае да песен. Ако някога си мисля за това, трябва ти да дойдеш до съдба. И всичкото за тебе е игра. Кажи ми, защото не ми се занимава. Аз съм си добре, но никога няма да съм до теб. И всеки ден усещам как съм променен. Много Ферари, искам гаража и много Ферари. Имаш мазаци, ми дай да ги палим. Да прибери си ги всички награди. Трябва да си тръгнеш с мен, вали. Всичко за тебе направих. Добре, че ми пукаше сега. Ама някога си мисля за това. Трябва ти да дойдеш до съма. Всичко за тебе е игра. Ще не съм, не ми се занимава. Ако някога си мисля за това, трябва ти да дойдеш до съма. Всичко за тебе е игра. Ще не съм, не ми се занимава. Май пак да имам брат само за мен. И ако те трасне, що тя ми е фен. Хладно съм горе, брат, тере. На те май ти трябва да си карем. Май пак да имам брат само за мен. И ако те трасне, що тя е за мен. Благодаря ви от цялото сърце и много сте някакви наистина. Искам преди да пусна следващата песен да проверим дали момчетата или момичета са по-стабилни тази вечер тук в Бургас. Искам да три като кажа 1, 2, 3 да чуя всички мъжаги тук, всички момчета много силно да викнат с цяло сърце. 1, 2, 3, дай бат! Знам ли са готови за момичетата? Искам сега да чуя всички. Ай са момичетата всички. 1, 2, 3, дай! Всеки път така става. Майко. Така следващата песен е за всички, така че няма значение. Дай, брат. Дай друга! Даже и да нямат край. Тук се достигне, ама се смееш. Моя свят не си фейка. Имаш моя мъжка дума, няма да си бедна. И с тебе като съм друга, няма да покетна. Има нужда от енергията ти по мен. Дай почитавай. Любовта си прави по-кавички. Това, което сме с тебе, те са всички. Искам повима за парички. А си ти Бебията щира отдавна. Ти не си за своята. Съдения греши да му сядаха. Исках да усетя всички в самата. Ай, сега всички обичта! И себе си.